До края на годината започва изграждането на следващата част от метрото, която трябва да свърже кварталите Красно село и Горна баня в София. Ще бъде направена и връзка с ЖП линията София-Перник, за да може пътниците, които пътуват с влака, да ползват и метрото, заяви кметът Йорданка Фандъкова. Приблизително 80 000 души живеят в Перник. По неофициални данни, две трети от тях работят в столицата, като пътуват предимно с железницата, защото е по-евтино в сравнение с автобусния транспорт. Недостатъкът е, че отнема време, за да се стигне до централната градска част на София. Това е и причината Мария понякога да закъснява за работа. От вкъщи, като тръгна в 4:30, тук съм някъде 5 часа и в 5 часа хващам автобус и някъде 5:30 съм до Димитър Несторов, където работя. Пернишкият влак стига до Горна баня средно за 30 минути. След построяването на новата метро отсечка, от тук до центъра на София ще се стига за още 10 минути. Или перничани ще стига до центъра на София за 40 минути. Трасето на новата метролиния трябва да е дълго 16 км и да има 11 станции. Ще започва от театър зад канала и ще стига до квартал Горна баня. Планува се първите 7 станции да бъдат завършени до 2019 година. За централния участък най-тежкия има осигурено финансиране по оперативна програма Транспорт, заедно и с закупуването на метровлакове, така че след 4 години да имаме метро поне от Малоградски театър зад канала до район Овча купел, тъй като това е наистина един район на София, който има нужда от по-добра транспортна услуга. Третата отсечка на метрото ще облегчи и трафика в столицата. И с реализацията на третата линия на метрото, допълнително още 170 000 пътника в София ще се возят с него. В момента ние имаме между 320 и 330 000 пътника дневно, сега септември месец ще скочат 350, така че почти 550 000 след няколко години ще возим метрото в София, което ще бъде почти 45% от пътниците. По предварителни сметки, изграждането на трасето ще струва около 450 милиона лева.